sau su. Ideal să joci. Deci tu știi cum o vreme să igrați pe chat să igrați. Pașin! Moni! E, pașin! Dai, Moca! Bravo, Moni! Dai, Moni, dai, zdravo! Bravo! Топката ли искаш, е? Ушки не вали, вика доктора, ама ще почва, че ме завали. Рано и по-лек. Те мали отдава, да не един матч. Спомням, беше горе в Железница. 4 сезона се сменя. Валяме, па клони падаха, па сняг. Пък после сме и суши, и бе по-полния вече. И то да, горе е високо. И... Железница е високо. Да. Вие къде тренирате там? На стадиона на Металурги? Сега на това изкуственото. Е, някой път на стадиона. Не... Изкуственото колко е голямо? Ма... Маничко ли? Пашин! Или е... Има, има 100 размера, даже ако не е малко по-голям. Пашин, излезе! Добре, Исок! Добре, но приха сега съсление, как се вика вече. Иначе имам ще пия се тренири. Въпреки, че изкуствени трени е много тежък за катерна. Тежък е и те го обикараха с пясък, не е със един шалотин, един шпагат и става. Владимиров, преди години ми разказваш, той е преди трена, нали се сеш, че ни изкуствени. Да. Той е Кюлев сега, малко и Кюлев. И вика, двама вика имаше година на сезон, вика от настилката, вика и те колената много... От колената, да, защото е твърдо. Защото е твърдо, да, точно. Има страни, където е забранено да се играе на... Има предвид техно да подрастваш. Да, да. Е, тук няма как... Няма как, защото е по-ефтино. Лесно за поддръжка. Да, по-ефтино. Иначе аз съм виждал си Ефон Майк. Браво! На стадиона, където има хубаво по-рано система на голото. Да. Примерно Жега горе, той стъпи футболиста, нали с тия големите като има. Те мъжете тежки, нали също. Да, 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 там вече. И трябва да е меко, за да мога да върви. Иначе. Съм имал ситуации сух таре. И е така беше в тъча един. И тича и като за контри с бутоните, трябва да се върти и тя на кръка не мърда и скъса всичко. Де, де. Всичко изкъса. То става тежест. Всичко става тежест с засилка и с такова. И той за това е меко, трябва да е мека на такова, за да може да поема да не лови бутоните, да. Айде, те са още мънички кръчета, имаме това нон-стоп игране, игране. Въпреки, че ние по едно време, аз се спомням и на Сгория сме играли, на Сталата сме играли. Да, да, да. Беше... Те нямаше къде се тренира. Да, да, да. Те на стадионите не пускаха, защото му се пазиха за мъжките отбори. Аз имаше на червено знаме, в смисъл и съм играл на Сгорията. Да, да. Това привилегията трябва да това нещо на трябва да те пусна. Да, аз като тренирах ни вълчиха там по пени, по селата да тренирам. Той е така. Да, бе, да, знам за какво ставам. То ти еше някакви по-хубав терен. Не, какво съм ви казал? Как да се рейте, а, Теодор? Тренирам, как да се рейте, беше на Трябва да видите, че ми е по-малко на рецепта. Ей, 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 на рецепта
Объяснял, где это остальное зона. Никто не помнит. Играй, играй. Браво, Мори, браво. Марти, Марти, аре, Марти, Марти. Ти, Ники. Добре, браво, бе. Аре, бе, му. Нещо, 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 нещо. Обърнете се, Марти, Марти, аре, раздвижете се. Да, Марти, точка. Раздвижи се, раздвижи се, аре. Иване, не ги чакайте, бе. Иване, не ги чакайте. Кой един да тича, трима да го бе. Топци, кой е? Заставете ти като. Давай, давай!
Игрема, знаешь, подыграл. Смена! Смена! Алексей! Скоро успех играл в Болгарии. Аз не играл чужим. Аре, аре, обърни! Бурята играе ли още? Да, да, още то Митко, бурята още си игра. Още бега при мен, при мен! Браво, Мони! Браво, Мони! Пусти я, пусти я, пусти я! Машин, застани! Аво, бе! Лиса! Лиса, бе, Лиса, ще се вдигне. Аво, ставри! Първия път. Добре, изкарай я.
Čega si bekao, ej? Bravo, Niki, dobro je. Šta? Dobro, da, bi za sada da ti. Ajde, Vladimirov! Ja! Владимиров. Марти, ще гледаш на местото на Владимиров напред. На средата ще влезе Марио. Тук. Кръсти не спи ръцето. Смяна! Смяна! Какво? Не, не. Скали. Тук. Не съм от тук. Готови си, Юли? Лехто. Dobro,
Bravo, Moni, bravo, Monta! Monka, istegli, Moni. Pašin! Pašin, gde je Pašin, Nikolaj? Lovi, sredato, lovi! Daj, daj, Marti! Ajde, be! Čest čoveka, vi mi dati tuka, u sredata! Thank you.
Стой! Марио! Иди, Марио, отмори! Шо? Ajde, ne podavite, ajde. Mišo, pas be! Pas! Što stari pak po sokata? Ej, poče, gledaj ništa na... Miše! Abe, dobre tragna tuka, be! Da se nabijaju u sredata! Koga će podademe? I jedini i drugi. Ne govata. Ne trenirat, be! Вторник и четвъртък, когато по 4 човека. Това тренировка му е прави вторник и четвъртък, 4 човека. Да. Да. Алекс и това. Абе, абе, Теодоре, бе, обърнете врата един път, бе. Дай, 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 дай. Да, Давид. Браво, Мишо. Там, не, на такива къси и маси, не на засара. Браво, Ники. Дай, Марио, Марио, насам. Марио, Марио. Матяре. Мони, Мони. Ходи! Браво! Дай, дай, Борис. Дай, Клошев, Клошев. Борис, Борис, Клошев. Дай, дай. Браво, Кубача! Добър! Добър! Не отбита! Добре, Мишо! Заспорихо, на линията, отпред, Мори! Мори, ей, не на Sabirajme.